Какво всъщност означава нулеви отпадъци? Наистина ли е възможно да не се произвеждат никакви отпадъци? Когато хората казват нулеви отпадъци, това звучи като буквално никакви отпадъци. Но в реалния живот това е по-скоро цел и посока, отколкото идеално крайно състояние. Първоначално нулеви отпадъци произхожда от индустриални идеи, проектиране на продукти и системи, така че материалите да се използват повторно, ремонтират или рециклират, вместо да се изгарят или заравят. Това обикновено означава да отказвате това, от което нямате нужда, например безплатни подаръци, ненужни опаковки. Да използвате повторно, вместо да използвате веднъж и да изхвърляте в контейнери, турбички, бутилки. Да рециклирате това, което не може да бъде използвано повторно и да компостирате органичните отпадъци. Колко реалистично е за да един средностатистически човек или семейство да водят начин на живот без отпадъци? За един средностатистически човек или семейство напълно нулеви отпадъци не са реалистични, но значително намаляване на отпадъците е напълно реалистично. Няколко причини, поради които е трудно да се постигне напълно нулево ниво на отпадъци са: например, инфраструктурата. Ако в вашия град не разполагат с компостиране или надежна система за рециклиране, възможностите ви са ограничени. Много основни продукти, например ориз, макаронени изделия, месо, почистващи продукти, се продават в пластмасови опаковки. Възможно е да нямате достъп до продукти на едро или без опаковка, или те да са недостъпни за вас. Що се отнася до времето и енергията, може да правите всичко от нула, да ремонтирате, да ходите в специализирани магазини. Това отнема време, което много хора нямат. Кои са някои от най-големите източници са отпадъците ежедневното ни? Когато хората започнат да обръщат внимание, често се изненадват от това, което създава най-много отпадъци. Често срещани основни източници на отпадъци са хранителни отпадъци, остатъци, които се развалят в хладилника, храна, която купуваме за всеки случай и никога не ядем, прекалено големи порции в ресторантите. Това е двоен проблем. Изразходват се ресурси и допълнителен метан, когато храната се разлага в депата за отпадъци. Опаковките, пластмасови опаковки за плодове и зеленчуци, пакетчета за закуски, бутилки за напитки, чаши за кафе, контейнери за храна за вкъщи. Също така евтините дрехи, купени импулсивно и бързо изхвърлени, синтетични тъкани, които отделят микропластмаси при парене, предмети за еднократна употреба, прибори за еднократна употреба, чинии, сламки, салфетки, мокри кърпички, памучни тампони, хартиени кърпи, пръсначките за еднократна употреба, евтини пластмасови играчки, сезонни декорации. От електрониката и уредите това са телефони, лаптопи, зарядни устройства, слушалки, често се заменят преди да са напълно изхабени. Устройства, които са трудно или скъпи за ремонт, така че в крайна сметка се превръщат в електронни отпадъци. От продуктите за домакинството и личната хигиена това са шампуани, сапуни и почистващи продукти в пластмасови бутилки, тубички, паста за зъби, четки за зъби, дезодоранти, кутии за пяна за бръснене и така нататък. Какво стъпки могат да предприемат хората, за да се предвиждат към нулеви отпадъци, без да обръщат живота си с главата надолу? Пътуването към нулеви отпадъци не трябва да започва с крайни промени. Най-устойчивите навици са тези, които могат да се спазват. Някои реалистични стъпки са: първо, започнете с така наречената голяма четворка за многократно използвани продукти. Това са многократно използвана пазарска чанта, многократно използваема бутилка за вода, многократно използваема чаша за кафе, ако купувате напитки за вкъщи, и кутия за обяд или контейнер за храна за многократна употреба. Само те намаляват значително видимо количество отпадъци всеки ден. Фокусирайте се върху храната и навиците в кухнята. Планирайте храненията и правете реалистични списъци за пазаруване. Съхранявайте храната правилно. Замразявайте хляба, използвайте херметически затворени
контейнери, поставяйте по-старите храни отпред. А ако е възможно, компостирайте отпадъците от храна или използвайте общински компост или място за изхвърляне на остатъците от храна. Трето, променете начина, по който пазарувате, а не само това, което купувате. Купувайте по-малко, но с по-добро качество, особено дрехи и артикули за дома. Заемайте или наемайте, вместо да купувате неща, които рядко използвате, например инструменти, артикули за партита, спортно оборудване. Избирайте продукти с по-малко опаковки или в по-големи опаковки, за да намалите общото количество Как отпадъци. човек може да остане мотивиран и пътуване си към нулеви отпадъци, без да се претоваря? Устойчивостта е дългосрочен ангажимент, така че да останеш мотивиран е по-важно от това да бъдеш перфектен. Ето няколко стратегии, които могат да помогнат. Първо, предефинирайте успех. Вместо трябва да не създавам отпадъци, помислете и казвайте: искам да създавам по-малко отпадъци, отколкото миналата година. Или искам да подобрявам по един навик наведнъж. Така това се превръща от невъзможна задача в постижим път. Второ, отбелязвайте малките победи. Забележете кога торбата ви за боклук се пълни по-бавно от преди. Пребройте колко еднократни продукти сте заменили, например спестени чаши за кафе. Запазете снимки на промените, с които се гордеете, като първия си домашен почистващ препарат или компоста на балкона. Трето, наблегнете на ценностите, а не на правилата. Свържете действията си с неща, които са ви важни. По-чисти океани, по-малко замърсяване на въздуха там, където живеете, по-добро бъдеще за децата. Това бе всичко от днешния подкаст. Благодаря ви.